Ей, каква жега, направо ужас. Освен това, шефът ме накара да мета всичко тук. Изобщо не знам защо мета с тази метла. Тук трябва с лопата да се разхвърлят всички тези купчини. Той ми даде само една метла. Така, трябва по-бързо. Трябва по-бързо. Трябва да спасим Макуин. Вече целия се изпотих да мета това тук. Цял ден стоя тук, мамка му. Давай, мамка ми, нищо не виждам. Нищо не се вижда, мамка му. Накъде? Какво е това? Ето, пристигнах. Какво е това? Аз не мисля, Виж. Мамка му, шефе, вие какво правиш? Малко остана да ме блъснеш. Метях с метлата. Просто не виждаш ли на къде караш или какво? Да, очите на Мейтър са ми пред очите. Какви са тия тъпи очи в салона? Ти какво? Нагъл ли си? Какви тъпи? Това е Мейтър. Мейтър от колите. Ти какво? Не разбираш ли? Виж, сам го направих. Ти какво? Новини не гледаш ли, дърво? Какви новини? Ти дори я виждаш на къде караш. Какви новини? Да, виж. При нас, в нашата страна, докарват истинския светкавицата Макуин. Ето, виж, пускат тиктокове. Ето. Какъв Мълния Макуин? Виж, видя ли? Качват го. Ето, пренасяха го със самолет. Разбрали, да? Специално светкавицата Макуин в самолета. Той наистина идва тук при нас от Америка. Истински. Истинският светкавицата Макуин, да. И виж, опа, разбрали? Това е фалшиво видео. Тук самолетът е паднал. Някакви деца са направили това видео. А ти вярваш това, разбираш ли? Не разбра. Това е по всички новини сега, че светкавицата Макуин е идвал в нашата страна и самолетът му е избухнал. И ето, той е изчезнал. По кои новини? В TikTok, да? Само там ли? Да. По новините в TikTok. Ти, в смисъл, ти не вярваш? Виж, аз исках да отида на събитието. Исках да покажа светкавицата Макуин, неговия приятел Мейтър, само че истинския светкавицата Макуин. Вие, разбираш ли, че този твой стар ръждясал бутуш изобщо не е истинският Мейтър? Той дори не прилича на него. Как да не прилича? Много се старах, разбираш ли? Аз го направих, за да го покажа на истинския светкавицата Макуин, който идва при нас. Какъв истински Мълния Макуин? Ето, твоят Мейтър не е истински, а и Мълния Макуин там също не е истински. Не, всички казваха, че той е истински и сега е в опасност. Мога да ти го докажа. В каква опасност? Той падна от самолета. Падна от самолета? Да. Мълния Макуин? Да. Истински? Да. Не може да бъде. Ще ти докажа, хайде. Момчета, хайде. Днес ще се опитаме да намерим истинския Мълния Макуин и ще докажа на Мота, че това е истина. Какво си мислеше? Аз направо обожавам колите. Между другото, ако по някаква причина не сте се абонирали, абонирайте се веднага. И слагайте лайкове, пишете в коментарите, ако и вие обичате анимацията колите. И всичко това може да е истинско. Сериозно, да тръгваме. Каква истина? Ясно е, че е нагласено. Внимателно, защото шишибарника е твърд. Мотия, по-бързо. Мисля, че е някъде там. И ако си спомня по видеото, може би самолетът с Макуин е паднал някъде тук. Там просто имаше някаква гора. Откъде знаеш, че изобщо е тук? Вече се изморих да вървя, Слава. Наистина, светкавицата Макуин трябваше да дойде в нашата страна. И как иначе да го докарат, ако не с самолет, а? Ей, чуваш ли? Какво е това? Какво е то? Нещо червено е. Това ли е Макуин? Не, почакай. Това е турбината от червения самолет. С червения самолет докараха светкавицата. Светкавицата Макуин. В онова видео имаше такова нещо, нали? Да, но не съвсем такова. Това са останки от него. Останки? Но това наистина е турбина. Вижте, момчета, истинска турбина. Тоест ти мислиш, че на самолетите турбината е от картон или от какво е тя? А защо? Виж я. Че е толкова лека тук, лека. Тук има някакви жици. А това ли е всичко? Това сигурно е изгоряло. Горяло е при висока температура. Това означава, светкавицата Макуин е в опасност. Трябва да му помогнем. Каква опасност, Слава? Виж, колко тежи тя. Каква ти светкавицата Макуин? Тя тежи 1 килограм. А ето виж, до нея. Ето точно тук, до нея. Крило. Това е крило от самолет, нали? Червено. Съвпада. Значи, всичко това е истина, Мотя. Всичко това е истина. Повярвай ми. Макуин има нужда от нашата помощ. Да, това е крило от някакъв селскостопански самолет. А тук има турбина от изтребител. Как това може да е свързано едно с друго? Виж това. Но това е краят на крилото. Ти ми вярваш, нали? Значи всичко е някак свързано. Намерих това място и видях в клиповете светкавицата. Светкавицата Макуин. Видели светкавицата? Светкавицата Макуин в клиповете, в TikTok. Да. Слава, казвам ти, всичко е нагласено. Изобщо на празно дойдохме тук. Жега е, вече ми се пие. Хайде да тръгваме. Хайде да си ходим вече. Ами ако е истина. Какво? Мислиш, че само децата вярват в светкавицата Макуин ли? Да, и ти явно също. Не. Помисли сам, нали? Русия е толкова голяма. Да. И представи си, самолетът е летял със светкавицата Макуин и се е разбил точно тук. Ето, на 20 км от нашата база, нали?
Да, това е съвпадение. Наистина съвпадение. Голям късмет имаме, че точно сега ще намерим светкавицата Макуин. Във всеки случай намерихме тук някакви отломки от самолет, така че трябва да продължим с търсенето. Напред! Мисля, че самолетът е летял в тази посока и значи някъде тук може да има още части. А може би някой друг е тръгнал да помага на Макуин, освен нас. Хвърлял е по една резервна част, нали? А, какво е това? Невероятно, невероятно. Това е капакът. Видя ли? Какво? 86 и е зелен на цвят. Това е Чико. Дойде времето на Чико! Чико Хикс от анимационния филм «Колите». Чико Хикс, нали? Какви са тези стикери? Това някакви хартийки ли са? Това са спонсори. Чико Хикс е много гаден тип. Той винаги мисли само за парите. Много е злобен. И има такива мустаци. Май наистина всички герои от Колите съществуват в реалния живот. Наистина са ги докарали от Америка в нашата страна. Мислиш ли, че стикерите на истинските герои от колите са направени от някакви скъсани хартийки? Чуваш ли? Надписите са направени с маркер, а мустаките... Какви са тия мустаци? Това е обикновена решетка. Какви мустаци? Решетката на радиатора, защото това е кола. Между другото, много обичам коли, защото обичам спортни автомобили. А това е капакът от Чико Хикс. Въпреки че той е козел, аз все пак го обичам, защото е зелен на цвят. Между другото, и аз имам спортна кола – BMW M3 Competition. И тя също е зелена. Обожавам я. Ето я, моята красавица. Моето BMW M3 е с уникален цвят. Уникален карболов пакет. Имам цели 2 карболови спойлера. И това също е уникално. Но джантите ми са стокови. Най-обикновени BMW джанти. Време е да го променя. И точно днес ми пристигнаха джантите, които отдавна исках. Моментът на истината. Уау! Те са извъртяща се част. Невероятно. Такива наистина никой още не е имал на емката. Как ли ще изглеждат на моята кола? Нямам търпение да видя. Честно казано, дори малко се притеснявам. Добре, да се върнем към нашето разследване. Колите в реалния живот. Вече имам 2 улики по тази тема. Самолетът. Видях го. Да, той е странен, но самолетът е червен, точно като светкавицата Макуин. И зеленият капак на Чико Хикс. Мислиш ли, че това наистина е неговия капак, а? Най-вероятно. Възможно е да е отишъл да помага на Мълния Макуин, за да го спаси, както и ние. Изобщо нищо не те притеснява, нали? Ето общо взето как изглежда този капак. Слушай, хайде да бъдем честни. Разбираш, че звездите в реалността и звездите във филмите изглеждат по различен начин, нали? Вижте Леонардо Ди Каприо във филма «Титаник». Колко е готин, красив, забавен, а ето го в реалния живот. Дебел, миризлив и ето така. Това е магията на киното. И с колите вероятно е същото. Разбира се. Трябва да бързаме и да търсим Мълния Макуин. Той трябва да е някъде наблизо. Ето, виж, Мотя, бях прав. Това са следи от самолетна катастрофа. Точно тук, насред полето. Някъде тук е паднал. Какъв самолет, Слава? Виж, това е някакво сметище. Колонки, 3 телевизора, диван. Не разбра ли? Тук е имало къща, някаква барака. И самолетът я е съборил. Точно така ли беше? Да. Разбира се. Веднага се вижда, че тук е имало барака с гуми вътре и с клони. Почакай. Там има нещо синьо в другата купчина. Какво си? Ето да. Хайде, момчета, по-бързо. Какво? Вече се изморих, Слава, да тичам след теб. Виж, тук имаше още една къща. И я събори самолет. Или по-точно, хеликоптер. Въди. Виж, Диноко. Знам какво е това. Това е част от хеликоптер. Това е перка. Част от хеликоптер. Каква перка? Защо я обърна така? Ето я. Така трябва да бъде. Как така? Я погледни отзад. Какво е това? Това е усилване. Просто е ръждясало. Ето виж, това е перка на хеликоптер. Момчета, в анимационния филм Колите има цяла състезателна компания Диноко. Те не само се състезават на пистата, но и летят. Имат си собствени новинарски хеликоптери. Ето така изглежда хеликоптерът на Диноко. Представяш ли си? Тоест и той е бил тук. Най-вероятно е отишъл да помогне на Макуин. Той е разбрал, че Макуин има нужда от помощ. Имало е самолетна катастрофа. А хеликоптерът е по-бърз от колите, затова е отишъл да помогне. Тоест целият Радиатор Спрингс е дошъл тук при нас. Разбираш ли? И всичките му приятели се събират тук. Знаеш ли нещо за Радиатор Спрингс? Наистина? Тоест, ти ми вярваш? Не ти вярвам. Само виж каква перка има хеликоптера, Слава. Брат, Ето от тази страна. Ето, ти мислиш ли, че перката на хеликоптера така шуми и трябва да е цялата изгнила? а ти какво? Много хеликоптери ли си разглобявал през живота си или какво? Не разбрах. Не. Ако не ми вярваш и всичко това е приказка, тогава как ще обясниш това, което лежи точно пред нас? Това е карираният флаг. Най-вероятно в нашата страна е трябвало да има състезание.
Макуин, Чика, Диноко, всички те е трябвало да се състезават. Може би точно на това място. Може би тези коливи са били съборени, за да се построи тук състезателна писта. А тук момчетата преди 2 седмици се напреварваха с колела. Ето сами си направиха знаме. Виж го, това е някаква скъсана парцалена кърпа, изрисувана, виж всичко е захванато с винтове. Момчетата се състезаваха тук с колелата. Който спечели на него му купуват нещо за пиене. А как ще обясниш всичко, което беше преди това? Не. Струва ми се правилно каза, че всички от Радиатор Спрингс са дошли тук. Долетели са, за да участват в новия етап на купата на буталата. Буталните купи. Всички бяха тук, точно при нас, при базата, нали? Не, нещо не вървя по план. Макуин изпадна от самолета. И чакай, спри. А това какво е? Там нещо лежи. Виждаш ли го и ти? Аз нищо не виждам. Слава. Аз нищо не виждам. Купа, на която пише Пистон Кап. Това... той е малко кринджав, но нищо. Купа. Шампионска купа. Шампионатът на буталата. А ти видя ли в анимацията колко голяма беше тази купа? Тя не знам, може би е колкото мен. И ти мислиш, че това е истинска купа? Ами, може би е малка. Тя от дърво ли е или от пластмаса? Ако не разбираш, че ако всичко това е истина, ако всичките ми предположения са верни, тогава на Макуин му трябва нашата помощ. Чуваш ли? А там в далечината има нещо червено. Това е светкавицата. Светкавицата Макуин. Слава, пак не я виждам. Къде е? Ето я, виж. Аз не виждам. Гледай. Ето, какво вижда? Всичко е вярно. А това там, той цял ли е? Как така е паднал от самолета? Всичко наред ли е, така ли? Да, виж, муцуната е някак крива. Нищо не е наред. Това е истинската светкавица Макуин, а ти не ми вярваше. Струва ми се, че това изобщо е някаква десетка. Лада! Какво? Лада, десетка, ясно си личи. Каква десетка? Това е мълния. Мълния Макуин. Някой просто я е боядисал и това е, виж. Мамка му. Колкото по-близо отиваме, толкова по-странно става. Но това наистина е мълния Макуин. Да, това са тасове, това е бутафория, виж. Не, нищо подобно. Там пише Lightyear Air. Искаш да кажеш, че това са истинските гуми на мълния Макуин? Чуваш ли? Ти май ме баламосваш. Ето, светкавицата е отстрани. Ето. Какво правиш? Това е истинско колело на мълния Макуин, нали? Не пипай. Ето това. Не пипай, защо чупиш? Той без това явно е паднало, нещо му се е спукало. Виждаш ли, тук пише 95 мълния. А това е спойлерът. Вижте колко е широк. Аз наистина много обичам спойлери. Всички мои абонати знаят, че спойлерът е най-любимата ми част от колата. А на мълния Макуин задницата е толкова широка, а? Това си е точно десетка, виж отзад. Не може да е мълния Макуин. Аха. А защо ти? Каква десетка? Ти да не си виждал десетка с такива, нали, крила. Гледай самонарезите винтове. Някой сам ги е завил. Това са специални състезателни самонарезни винтове. Ето му устата. Малко крив е устата. А числото 95, точно като в анимационния филм. Капакът. А очите му са на предното стъкло. Числата изобщо са залепени с тиксо, Слава. Ти сам не виждаш ли? Така, слушай, нека направим така. Ти стой тук и ме изчакай. Аз сега ще отида, ще докарам мейтър, който наистина направих в началото на видеото и ще сравним самоделния мейтър и истинския светкавицата Макуин. Той днес вече веднъж се удари. Внимавай. Опа. Ето ме. Пристигнах. Ще сравним моя самоделен мейтър с истинския светкавицата Макуин. И намерих нещо важно. И аз намерих. Първо аз. Момчета, вижте. По пътя там минах по обходен път. Намерих. Виж, червен. Аха. Парашут. Това е специално устройство, което се монтира на автомобила по този начин. И в случай на падане, разхерметизация на салона се изхвърля по този начин. Парашут. Ето. Парашут. Автомобилен, нали? Да, това е специален автомобилен парашут. И с него този светкавицата Макуин се спусна. Защо съм сигурен, че е истина? Защото и той е червен на цвят. И явно го е изхвърлял някъде по пътя. А ти? Какви други обяснения имаш? Фу, мирише на блато, Слава. Да, наистина е лежал в локва. Аз и оператора забелязахме нещо тук. Това, че тук има напис на руски език на бензиновия резервоар. И дори няма капачка. Това са новите правила на митницата при нас. А той минал ли е митническа обработка, нали? Разбира се. За да го внесат тук. Платена е такса за рециклиране за светкавицата Макуин. Всичко е наред. Хайде да ги сравним и да видим къде е истинският, а къде е фалшивият, направен на ръка. Да ти помогна ли? Сега, Какво искаш да направиш? малко назад, завъса на едно ниво. Готова? Да. Толкова красиво. И така, хайде да разберем. Първо ще сравним Макуин, после мейтър, а после ще ги смесим. Да започнем с устата. Ето виж, това го направих сам. Виждаш ли? Зъбите са изгнили и криви. И няма уста. А какво ще кажеш за Макуин, а?
Той има крива уста, криви зъби и крива муцуна. Но всичко е цяло, цяла уста. А тук няма уста, защото е самоделна, нали така? Това също е самоделно. Не, това изглежда истинско. Направо виждам и се кефя, че е истинско. Всичко е толкова детайлно, всичко е толкова готино. И мисля, че дори може да тръгне. Можем да направим състезание. Нека сравним Мейтър и светкавицата Макуин, но малко по-късно. Вие само не превключвайте. А сега може да дадете лайк за тази светкавица Макуин, която намерихме в гората. И задължително се абонирайте. Капак. Виж, тук просто няма капак. А там нарисуван, готин, забавен и със спортен обвес отстрани, а? На Мейтър и без това няма капак. Ти сигурно умишлено си го махнал, за да изглежда като Мейтър. Да, ама тук какво ще кажеш? Те наистина са такива. Че това е автоговно. Че това е автоговно, Слава. И двете са самоделки, виж. Защо тук е син цвят? Да не би той да е свалил капака на Дима и да го е пребоядисал, искаш да кажеш. Това не го знам. А какво ще кажеш за очите? Виж, моите очи са просто картон. Сложих го тук и тук има две такива очи и те са вътре. А тук ясно виждам, че очите са отвън и това не е картон. Какво направи? Това са някакви железа. Я да видя. Какво? Сериозно? Вау, тук е толкова готино. Ето така. А какво? Нещо стана ли? Той прилича на унтика. А защо очите му се въртят някак странно? Ето, те така се въртат и така. Така, не чупи светкавицата Макуин. Да, ти ги размърда, нали? Не, това е молния сам. Виждаш ли? Ей там, правата линия. Виждам правата линия. Това е драк рейсинг. Предизвиквам те на дуел. Аз ще карам светкавицата Макуин, а ти ще караш Мейтър. И ако това са автомобилни буклуци, те ще вървят горе-долу еднакво. А ако това е истинска състезателна кола, светкавицата ще победи Мейтър без проблем. Защо аз карам този скапан Мейтър? Искаш ли да разменим местата? Добре, аз искам да карам него. Изобщо не върви този таралясник при мен. 8 часа по-късно. Какво стана? Не разбрах. Какво има? Какво? Невероятно. Не. Какво е тук? Какво стана? Аз печели. Ти не стигна до финала. Изчакай. Светна ми чекат. Какъв чек светна? В кой Макуин? Какво казваш? Изчакай. Не стигнах с Мълния Макуин. Мълния Макуин, да, така пише тук. Мамка му. Това пък какво е? Все едно е Лада, нали? Слушай, вярно, истински Мълния Макуин, а? Май да. Алкантара е тук отгоре, нали? Алкантара? Слушай, тук е залепено за някакви сополи. Мот, върви на майната си. А защо не пали? Помогни ми, моля те. А как да ти помогна? Слушай, аз не разбирам от Мълния Макуин. Чакай сега аз. Да видим какво има под капака на Мълния Макуин. Там сигурно има някакво Twin Turbo, като при AMG, нали? Twin Turbo? Между другото, какъв е? Кой е Мълния Макуин? Каква кола е в анимацията? На каква база е направена? Напишете в коментарите, ако знаете. Защото може би и на база на десетка също е можело да бъде направен. На база на десетка? И на шестнарка, нали? А на какво? Мамка му, усещаш ли миризмата? Мирише на съединител, какво ти стана? Точно това ти казвам. Не можах да стигна. Изчезна ми съединителят. Май си изгорил съединителя, състезателю. Така, а как иначе, като имаме драк рейс? Това е някакво гнездо. Какво прави тук това гнездо? Добре. Може би нещо не е наред. Наистина усещам познатата миризма на съединител. Разпознавам 16 клапановия. Тук няма спор. Наистина е 16 клапанов. И как ще ми обясниш това? Как ще обясниш, че това, което видяхме в TikTok, че се организираше събитие и ние намерихме десетката на Мълния Макуин? Слушай, тази кола, съдейки по всичко, сякаш е правена много отдавна. Спомням си, че в Абхазия преди около 10 години имаше изложба на всякакви такива самоделни автомобилни боклуци. И там хората докарваха подобна десетка, най-вероятно просто някой я е купил от Абхазия и я е докарал тук в Перм. А онези видеоклипове с самолета и неговите части, които видяхме, Още от самото начало ти казах за тези видеоклипове. Слава, това, че децата са го направили е фалшиво. не знам, момчета. Напишете в коментарите. Все пак това много прилича на реалистичен Мълния Макуин. Да, очите му, разбира се, са малко накриво. И като цяло, той повече прилича на десетка, а не на Мълния Макуин. Но въпреки това, това е много необичайно. И Мот,
Помогни да го стартираме, моля те. Напишете в коментарите кой е прав и кой не е. Ние така или иначе няма да преминем, ти изгори съединителя. Опитай, моля те. Закачи за мейтър. За победителя. Мамка му, добре. Значи, историята е следната. Трябваше да викаме нашата пътна помощ, Pathfinder. Ето значи, момчетата дойдоха. Натоварихме Молния Макуин, защото не можах да го запаля. Но, момчета, ще го оправите, нали? Можете ли да ремонтирате Молния Макуин? Да, разбира се. Ама това е той. Кой? Десетката. Смисъл къде? Да? И аз му казвам същото, че това е Лада десетка. Накратко, всичко това няма значение. Сега в нашата колекция имаме още един цял матър от колите. И самият Молния Макуин. Това е най-важното. И мисля, че след ремонта ще му направим тунинг. Ще му направим някакви подобрения, за да не стане същото. И ще искам реванш от Моти. Вече няма да стане. Ще видим. Приятели, всичко зависи от вас, от вашата активност. Ако сложите много лайкове под този видеоклип и напишете много коментари и разбира се абонирате, тогава ще има повече видеа с светкавицата Макуин и други герои от колите. И също така с моя, разбира се, екип Жизнь Вия. Аз вас бях Вячеслав Исмаилов или Вия. Ще се видим съвсем скоро. Благодаря ви, че гледахте. И чао! Чао.